Време за революция в шпаковането, приятели. Приятели, показвам ви какво представляват най-новите ножове за шпаковане Mana Pro, които са с сменяеми остриета и пластмасов профил многокамерен. Подчертавам, да не може да се осуква лесно. Имате острие 0,3 мм закалена стомана, което е с скосени, заоблени агли, да не оставят мустаци. И можете да го сменяте. 0 тройката, можете да сложите 0 петица, която е дебела стомана закалена, която е с прави агли. Не са заоблени, не са скосени, за да можете да го използвате за пълнежи, за мазилки, грубо шпаковане, навънка топоизолации, Примерно вътре много дебели шпаковки с теракол с гипсови лепила, където си е като напрежение, можете да използвате точно този нож с това острие. Вие избирате, кое е острието спрямо конкретната работа, която имате да вършите. А за плочкаджиите, тези, които искат да правят плочки и да не пълзат вече по земята, за да мажат, могат да използват назъбеното острие. В момента разработваме щипката и приставка за щипката по-точно, която да може да е завъртяна обратно и да ползвате ножа като гребло. С вашия телескоп слагате си, мятате си лепилото от осмистрията на Земята и с ножа просто като гребло разнасяте материал много лесно и след това лепите плочките много по-бързо. Така че можете да избирате, да си взимате резервни острията 0,5 на зъбено, 0,5 Право за шпаковки и мазилки и 0,3 за финосване. Можете да ги слагате на тази дръжка, която, както ви казах, е много лека, пластмасова. Тя няма да ви е студена в ръката, няма да ви тежи допълнително, тъй като е 30% по-лека от алуминиевите. Също така и цената е значително по-ефтина от алуминиевите ножове. Вашия супер добър нож Mana Pro сменяеми остриета можете да поръчате още сега от линка в описанието. Може идва с протектор и с резервни тапички. Допълнително може да си поръчате острието, което ви е необходимо. Дали 0,5, дали 0,5 на зъбено, в зависимост от това дали ще правите плочки или пък ще шпакувате с мрежа или искате да правите мазилки и да направите механичен ключ между хастарната и фината мазилка да се сплетат двете. Всичките тези неща можете да намерите при Mana България на Булевард 53 или на mana.bg. Поръчайте още сега, работете умно, а не трудно споделете с някой ваш приятел или колега или роднина да види какво представляват най-новите ножове. Mana Pro. Със сменяеми остриета.